Настръхват ли ти косите при мисълта да изтеглиш кредит? Ето защо дори и ние, кредитните консултанти, харесваме кредита. Всъщност кредитът може да е чудесен инструмент, ако се ползва по правилния начин. Така, например, кредитната карта е хубаво да се използва за краткосрочни покупки, които очакваме да погасим в рамките на гратисния период между 30 и 45 дни, за да не дължим лихва на банката. Много банки дори правят кешбек при покупки, минати през кредитната карта, което ги прави предпочитани за по-скъпи придобивки, дори когато имаш парите. Потребителският кредит е много подходящ, когато, например, ни трябват пари за ремонт, покупка на автомобил или пътуване. За клиенти с добър профил максималният му размер може да е 100 000 лева, че и повече, което го прави чудесна алтернатива, ако искаш да си купиш къща на село, например. Ипотечният кредит е с най-изгодни условия, а и може да се изтегли за най-дълъг срок, което помага месечната вноска да е най-малка. А липсата на такса за предсрочно погасяване ни позволява да погасим кредита си по-рано, без излишно оскъпяване. Ако искаш да получиш най-изгодните условия за ипотечен кредит, последвай ни.